Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, които са все така многобройни. Сега ще се спра на въпросите, които задава Тодор Добринов, които са свързани с начина на стартиране във Формула 1. Темата произлиза от наказанието, което получи Пастор Малдонадо в Бахрейн. Като въпросите са, дали пилотите са в състояние да виждат добре начина, по който позиционират автомобилите си на стартовата решетка, дали имат възможност да ги преместват в някакви рамки и след това вече, след като самата стартова процедура стартира, по какъв начин и защо сменят често пъти и траекторията си на движение. Значи, първо, по отношение на стартовите позиции. Стартовите позиции, всички знаете добре, очертани са много ясно и автомобилите не бива да излизат пред очертанието, което е ограничаващо мястото на предната ос. Значи самата бяла линия, която дава съответната позиция на автомобила, има една допълнителна жълта линия. Ето тук, сега като се смени отново снимката, ще ви я покажа. Ето тези жълти линии, които се виждат от кокпита, защото в модерните формули пилота няма видимост ясна върху края на предното крило. Всичко става по чувство тогава, когато влизат в завоите и затова има и контакти, и изчупвания, спуквания на гуми и така нататък, свързани с тези много близки двубой, които водят в завоите. Но тези жълти линии показват много ясно мястото на предната ос. Гумите буквално стъпват върху жълтата линия и пилота чудесно вижда добрата позиция, която е взел на старта. Може да заеме, разбира се, по-задно място, но не и по-напред да отиде, защото тогава значи, че и носа му ще премине много над ограничението, което има с бялата конфигурация. Сега, защо след това често пъти тръгват в вътрешната страна на пистата или вземат друга позиция? Това е наистина свързано, както казва и Тодор Добринов, с позицията, на която тя да се вземе за първия завой. От една страна, от друга страна обаче се търси по-доброто сцепление на пистата. Там, където има повече каучук, естествено позицията на съперниците е много важна. Място, ако има в колоната, което да бъде използвано за преминаване по-напред, ако старта е по-добро, отколкото на останалите. Тъй, че това са нещата. Но пак връщам се на основния въпрос. Да, има много ясно изградени ориентири върху самата писта, които пилотите използват, за да позиционират добре колите си. Всяко неправилно позициониране би могло да бъде наказано. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.